Здравейте, ето и втората част. Вместо едно яйце взех две, обаче няма да ги показвам на пълно, защото преди малко засечих филтъра и ми се видя лицето. И втората. Първо отварям моето, после ще отворя това, което е за подарък. Бе, по-леко бе, клатите като коне. Спирам го, докато го отворя. С много блъскано успях да го отворя. Има това. Някакво лего. Някакъв динозавър. И пак някакво пликче, което ще се справи да го отворя. Пликчето се падна ето това, което излиза някакво топче. Отварям и второто яйце, отсеям да го блъскам. От второто блъскане отворихме и това. Кокомелон фигурка. Кокомелон! Това мога да го... Тук има лего за сглабяне. Хора, скуиши! Не! Баси. Само да им го покажа на тях. Едно Аки. Кой слага това за дете? Това динозавърче. Това беше от мен, чао!